Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion. Тази вечер предстои да се насладим на 10-тото юбилейно издание на Best Brand Awards – награди за най-успели брандове. Останете и вижте кой ще грабне статуетките. С Мариана Маринова, която е водеща на грандиозното събитие тази вечер. Мариана, здравей! Как се чувстваш минути преди старта на събитието? Ами, много съм щастлива. Това, което виждам към момента в залата, много ми харесва. Страшно много ми харесва факта, че всички хора, които присъстват като гости тази вечер, са спазили дрес-кода ни. Знаеш, че има ситуации, в които някои хора не го спазват. За мен това означава страшно много. Това означава, че за тях това събитие наистина е важно и те проявяват отношение към него. Супер много се вълнувам. Вълнувам се, защото ние направихме 2-годишна пауза на това събитие и сега го възраждаме заедно с Гери Райчевска отново. Искам страшно много да благодаря на хотел Маринела за това, че ни предоставиха тази прекрасна зала, която наистина за мен е най-подходяща да събере най-добрите марки у нас. И да ви кажа, че наистина тази година сме успяли да съберем най-добрите марки. Наистина много добри. Тази година е и 10-тото юбилейно издание. Би ли ни казала малко повече какво да очакваме? Тази година шоуто за гостите наистина е от марките, защото те са подготвили страхотни презентации. Имаме 5 модни марки, между които спортен бранд, български бранд, дизайнер, един международен моден бранд, който продава български, който продава в чужбина изцяло. Така че те са подготвили ревюта, ще покажа част от туалетите си. И пред камерата на Code Fashion застава и Манита Вартан. Здравей, Мани, много се радвам да те видя отново. Кажи ни как се чувстваш тази вечер? Добър вечер, чувствам се прекрасно и няма как да бъде другояче в тази страхотна обстановка в хотел Маринела. Определено се отличаваш с доста стилна рокля тази вечер. Би ли ни разказала малко повече за нея, тъй като разбрах, че има нещо интересно? Да, роклята е създадена специално за мен от дизайнер Румяна Иванова, специално за Welcome вечерта на конкурса Мисис Европа, който аз участвах и спечелих миналия месец. Изглежда наистина невероятно. Разкажи ни малко и повече за теб, какво предстои от тук нататък. Все пак за една доста престижна титла. Благодаря. От тук нататък пред мен стои предизвикателството да защита тази наистина голяма европейска титла. Няколко продукта вече има на пазара с моето име и ще се развивам в тази насока, както и се занимавам с благотворителност, както е било и преди. Много ти благодарим за разговора. Наслади се на вечерта и блести все така. Благодаря и аз. Аз съм Петър Петров и тази вечер заедно с Мариана Маринова ще бъдем водещи в света на най-популярните марки в България. А Лили Билавова, Леди България, ще ни помага при връчването на статуетките. Победителите тази вечер са избрани на базата на любително проучване на пазара на потребителите. Номинираните марки са по предложение на професионално жури, съставено от PR експерти, бранд менеджери, журналисти, маркетинг специалисти и т.н.